И така продължаваме нашето предаване с последната тема за днес. Американския футбол. На гости ни Александър Щерионов от София Берс. Здрасти, Саш. Който си идва с топката, за да няма грешка. Донесе една много интересна топка, подписана от, както казваме, истински играч. Да, това е топка, която спечелихме. Нашите играчи ни дадоха като награда Майкъл Палмър, който в момента играе за Питсбърг Стилърс. Бяхме на един турнир на един кемп в Сърбия. Той беше почетен гост там и много впечатлихме начина, по който играхме, т.е. че нямахме особено много технически качества, но бяхме много упорити и много надъхани да играем. Затова ни награди с това. Кога ще видим и тук кемповете, лагери, хора известни ще идват тук, ще подписват топки? Работим Възможно ли е много, скоро? Да, много усърдно по тези неща, с благодарение на Александър Канов, който в момента е там. И имаме идея до година, надяваме се, лятото да направим един кемп я във Варна, я тук в София, така че да бъде хубаво и да разпространим спорта в България повече. Предполагам, ще включите и приятелите от Румъния, от Сърбия, от Турция, имахте контакти? Да, ще се опитаме да съберем максимално много ноу-хау в България за американския футбол, но това е все още на разработка, която не е сигурна дали ще се случи. Искаме да го направим, но за сега не знаем. По-скоро имаме матч с Кралево, който е по-важен за нашия отбор и така. Натам сме се съсредоточили всичките ни усилия. Доста убедителни бяхте срещу Букурещ Ребелс. Това е картина от матча. Всъщност този матч беше, сами си го направихме сложен, защото втората половина на този матч не отбеляза нашия офенс, но отбора на мечката винаги се славя със силна защита и за щастие дефенса ни спечели битката на терена и отбелязахме. И на практика с тъчдауна на Тони Дойков, който е стронг сейфтито ни, спечелихме матча. Румънците почнахме по едно и също време с тях като години, 2007, но те в момента имат 7-8 отбора с пълна екипировка, имат първенство, което колкото и да са по-назад вече физически и така нататък от нас, им дава преимущество. С кого да играят? Да, преимущество им дава опита. Но ние може да сме малко, но сме... Добре, малко от класа, както се казва. Доколкото знам, има така формации тук в Благоевград, в Пловдив, в Плевен, ако не се лъжа, имаше ентусиасти. В Плевен имаше отбор с пълна екипировка, но момчета просто изгубиха ентусиазъм. Сега има отбори, които практикуват по-леката форма на американския футбол, флаг футбола. Имаме първенство държавно с тази част, с този спорт. И на практика в събота ще има турнир Купа Витоша, който в момента са 3 отбора ще играят на него. Това сме ние, Пловдив Лувс, момчета, които ентусиасти от медицинския университет там се хванаха и за една година направиха отбор, който в момента играе и дори печели. И момчета от Благоевград Грифинс, който е университетски отбор. Но те много желание и хъст показаха последния турнир и даже го спечелиха. Аз само ще се обадя за малко, защото след малко трябва да се телепортирам към Арена Армеец, където почва тенис турнира на шампионките. Да кажа, че абсолютно по същия начин се разви българския бейсбол в годините. Там се започна от един отбор в София и когато хората завършваха университета и си отиваха по родните градове, така направиха много отбори. Така Пешо Арбов прави чудеса в Дупница, така Макито Ясен Неделчев прави неща в Благоевград и това е според мен начина да се разпространи и американски футбол из България. И сега ви оставям да си поговорите за НФЛ, защото и без това няма много време, има много мачове. Все пак Иван е облагодетелстван, защото утре вечер има половин час само и само за националната футбол. Точно така. Първият мач, който сме сложили, който ще направим отзор е твой любим отбор, Балтимор Рейвънс. Точно така. Само, че не е много хубав матч. Тази седмица срещу Синсинати. Какво видя в този матч? Съдията го видях накрая, особено отблизко, защото отмени тъчдаун на моят любим отбор в 40 секунди преди края, с който ние печелихме за някакво нарушение, което наистина нямаше. Но матчът беше много мъжки и тези двата отбора в момента са, особено Синсинати, според мен са едни от фаворитите за Супербола, защото са много силни. Не са толкова убедителни, но пък наистина има прогнози, че те ще са един от двата отбора на финала.
Надявам се да не е вярно, защото пък Рейвънс отново с защитата доминират. Новото момче, 57 номер, който в момента виждате, CJ Мозли, направо кърти като лайнбекър. Двамата рънинбеци, които заместиха Рей Райс там с цялата афера, направо наистина много добре се справят. Тъчдаун за Талиаферо и просто не знам, просто съдята ни ограви, както се казва по български. И момчетата плачат се. Точно тези едва ли са плакали, но факт е, че матчът беше решен в самия край. Анди Далтън се реваншира след 2 изгубени топки с тъчдаун в края, който реализира сам. Пробяга няколко ярда, шмугна се в крайната зона. Балтимор, както каза, имаше възможност да изравни, но беше отсъдено нарушение на Стив Смит, който лиши Балтимор от сериозно спечелена територия и поне възможност да вкара мача в продължение с... Той отбеляза, в смисъл. Да, с филд гол. В крайна сметка Далтън завърши с 21 точни паса от 28 опита за 266 ярда, един тъчдаун. Мохамед Сану, най-добрият ресивър на Синсинати, пък 125 ярда. Сега отиваме към матча Денвър, Сан Диего. Има ли кой да спре Денвър? Тази година май ще трябва да съм за Денвър. Още повече, че все пак имат Пейтън Менинг, който се справя страхотно, направи 3 тъчдауна в този матч. Сан Диего само им дишаха пръхта. Наистина Бронкос се справят много добре от началото на годината, началото на първенството. И както се вижда, нещата се развият много добре за тях. Те водят. Иванет и може да... В този матч Пейтън Манинг накрая в четвъртата четвърт се разсърди на този, който оперира с таблото, електронното табло на матча, защото докато техният отбор Денвър играеха, имаха нападение, той показваше техните играчи на защитата им, които се лигавеха от страни до матча, и също така показваше Филип Ривърс, който е квотербека на Чарджърс, какво прави, докато те на практика играеха. Да, прехвърляме се към следващия матч. Това са Аризона и Филаделфия. Два отбора, които имаха само по една загуба преди този матч. Фантастични отбори, може би едни от фаворитите за дълбоко достигане на плейофите. Виждате ветерана Лари Фицджералд с поредното брилянтно изпълнение. Карсън Палмър даде 75 ярдов тъчдаун пас към Джон Браун минута и половина преди края на матча, с който бе спечелен матча. Преди това Палмър имаше 80 ярдов пас към Лари Фицджералд. Въобще само от 2 паса той събра половината от ярдовете си за вечерта. Но мисля, че след оттеглянето на Кърт Уорнър, Карсън Палмър не е лош вариант. Не е онзи вариант, но не е лош вариант. Аз не съм фен на него, в смисъл. На Палмър ли? Или на Уорнър? Поне в този матч си заслужава Карсън Палмър да получи висока оценка. Че е хубав, както и Фицджералд, който бяга 160 ярда. Лари Фицджералд е един от най-добрите ресивери според мен в НФЛ от последните 10 години. Много просто няма да забравя, когато паднаха от Стилърс на Супербола, какви хващания направи. Да. Много качествен ресивер. В последните секунди имаха възможност Филаделфия да обърнат матча. Джордан Матюс хвана пас на Ник Фолс в крайната зона, но стъпи извън полето. Победа за Аризона с 24-20 и сега твой любим отбор. Мое сърце, моя болка. Утре ще плачеш. Си го заслужиха. Да, само ще спомена резултата от този матч. 44-23 за Ню Орлеанс Сейнтс и подробностите в утрешното издание на NFL Game Day. 17-10 по изключение, отново заради турнира на шампионките по тенис. Аз обаче сега лета към залата. Много ти благодаря, че беше с нас и ще се надявам и следващите седмици да имаме представители на български и американски футбол тук в студиото, защото сезона ще става все по-интересен и по-интересен. Това беше, уважаеми зрители, в второто издание на нашето предаване Спорт Америка. Очакваме ви отново в следващия четвъртък, така че бъдете с нас.